Да. Чезаре пристигна. Cesare. Как пътува? Спокойно, което е по-важно. Моля. Какво ще пиете? Джин. Мартини. За мен е скоч. Проблеми? Два. Жените и виното. И двете са в изобилие. Бертие вече стяга куфарите. Фелипе ще те придружава. За успеха. Имаш ли представа кой беше? Мисля, че да. Това ли беше плана на Ванчини, а? Thank you.
Ще ми надуеш ли балона? Съществуват подозрения, че откраднатите през ноември 1980 година картини на Гоген, Ел Греко и Солари от частна колекция Швейцария са прехвърлени в България. Лице, участващо в трансфера, е изпрякор Красавец. Молим съдействие за тяхното издирване. Всяка информация по горния въпрос изпращайте на адрес Централно управление на Интернационалната криминална полиция в Италия или до Генералния секретаря в Париж. Интерпол. Един красавец. Три картини. Не е много. Може ли да взема Христова Янев? Вече се предупреден. Слушам. Да изчака. Янев е при секретарката. Успех. Някаква идея? За момента една. Да отпечатаме съобщение в пресата. Кой всъщност е красавец? Ако е толкова красив, колкото е фрашкан с мангизи? Разбрахме се в началото. Въпросите са инфекциозни. Благодаря. Докторе, кажи нещо за академията. Какво разбирате вие, младите? На вашето образование. Момент. И така, като птичка. Две в затвора, две на воля. После се размислих. Чукнаме 50 така. И подарих инструментите на едно симпатично момиче. Браво! От МВР. Сега си пие млякото и... Браво! И спя спокойно, глупако. Ей, пусни го. Казах нещо. Казах да го пуснеш. Абе ти, ако не беше приятел на Асен, и аз щях да пошепна нещо, ама...
Сестра ти питаше за тебе. Добре. Не е лошо. На финал искам повече синя светлина. Има такава боя. Къде ще обядваш? Тогава си поканена от мен. Чао. Чао, Вили. Ли искал някога вместо сестра да имаш брат? А кой ще готви в неделя? Един ден ще срещнеш едно хубаво момиче и то ще ти готви всеки ден. Малко е за това, което ще получи. Не е ли време вече да се разделиш с глупостите? Намерих пари в гардероба. Не съм претърсвала, подреждах дрехите. Знаеш, че приятелят ти е лежал в затвор. Предполагах, че няма да те изненадам. Не подбирам приятелите си по досиетата. Нито пък аз. Но когато брат ми изведнъж разбогатява, имам право да го попитам. Когато в бъдеще мислиш за брат си, не забравяй, че е пълнолетен. Не са от онези в гардероба. Тук ми имам само леки коли. Какво е това? Картината от леле ти. Изведнъж се оказа крадена. А освен нея, още две. Наследства! Както съобщават някои източници от западната преса, картините на Солари, Ел Греко и Гоген, откраднати от частна колекция в Швейцария, отдавна са били прехвърлени през граница. Стойността на трите картини според експертизите надхвърля 2 милиона долара. Ей, какво сега? Пак въпроси? Не. Инфекциозни са. Поне това разбрах. Получи ли си парите? Долев. Предложи ме още толкова. Опитах и отказа. Трябва да се видим. Сега внимателно ме слушай. До вечера в полунощ. Не, на същото място. И една подробност. Ако ти хрумне нещо необмислено, помни, че имаш и сестра. Ще бъде жалко, ако и се случи. Тук или в чужбина.
Разделата с приятели е винаги тъжна. Виждаш, всички са печални. Какво можем да направим? Да забравим? Да простим? Не. Момент. Изглежда, не те забавлява. В края на месеца в България пристига Бертие. Уредете бизнеса. А после се прости с Чезаре. Енрике? Второто вляво. Това е последният ти шанс. Предай сърдечни поздрави на скъпия Чезаре. За какво съм ти притрябвал? Искам да се запозная с някой господа. Как се казват? Не знам. И не знаеш къде живеят? Позна. И срещата сигурно искаш аз да уредя. Каква е име специалността? Изкуство. О-о-о. Кого от вас ще наричат красавица? Красавица? Не знам. Но ще се постарая. Излизаш ли? Ще го отвориш утре сутринта, ако не дойда. Наистина не подбирам приятелите си по досиетата. Но този кретен Асен не е забравил нищо старо. Хлътнах здраво в една афера с три картини. Оценени са за 2 милиона. Ние сме пионки. Тартура е някой си красавец.
Картината на Гоген е в скривалището на баща ни. Извадил съм делкото на колата, в случай, че решиш да ме последваш. Отивам на среща. Но тя касае само мен. Целувам. Къде е картината? Имам една изненада за теб. Картината ще изпратя където трябва. Обещавам ти едно. Ще я предам, когато се пръждосаш от България. Яката! Шапката. Така и предполагах. Сега разбираш какво ще стане, ако се случи нещо на Наташа. Ало? Наташа Богданова? Да. Брат ви е в Пирогов. Катастрофира преди малко. Все още е в безсъзнание. Христо Богданов? Няма. Обадиха ми се по телефона. Нямаме такъв. Някой се е пошегувал.
Никакви документи. Трупът е бил открит в езерото в 8 сутринта при обхода на охраната. Престояла не повече от 7 часа. От това ли настъпила смъртта? Не. Силен токов удар някъде към полунощ. В каската му намерихме снимка на картина. Благодаря. Довиждане. Довиждане. Трябва да говорим. Зет съм. Къде е Христо? Аз какво? Бавачка ли се? Излезе с нощ. И не се е връщал. За първи път ли? Сгушил се някъде на топло. Ако се случи нещо с брат ми, ще се сгушиш, но не на топло. Лицето е Христо Богданов. Роден е на 12 август 1900. Къде живее? Бунтовна 17. Бил е осветител цирка. Сестра му е артистка. Стая 305, моля. Много сте любезна. Заповядайте. Благодаря. Привет. Пътува ли добре? Спокойно. Което е по-важно. Ванчините изпраща най-сърдечни поздрави.
Помоли да ти предам, че всички недоразумения, малки и големи, са забравени. Виждали ли сте, брат си, тази снимка? Или картината? Оставете ме сама. Знае ли някой кой е този? Стоп! Займи се с него. Аз с Наташа. Какво мислиш за сестрата? Какъв свят си учите? Кафяви. И хубави. Знаеш ли някога, колкото по-красиви бяха женските очи, толкова по-малко им се доверявах. Преди години. Единствената улика, че Христо е замесен в цялата история, е фотоса в каската. Нищо повече. Така че в момента разполагаме... С едно предположение и две красиви очи, които никога не са виждали картината. Но тя не е знаела. Изглеждаш сигурен. Ако знаеше, труповете щеха да са два. Логично. Защо каза не е знаела? Не съм уверен, че сега не знае. Срещни се с Наташа. Интересува ме, познава ли го. Thank you.
Имаш ли нещо против малката да се отбие тази вечер вкъщи? Дамата? Попитай нея. Не. Хей! Пусни ме! Оу! Ръката ми! Пусни ме! Добре се справиш. Дай му една водка. Трябва да говоря. Само, че тук е задушно. Нищо не знам. Къде беше за вчера вечерта? Въргалях се. Трябва ли да знаеш с кого? Предполагам, знам. Само, че сега трябва да ми кажеш името. Да проведат формален разпит и да го освободят. Искам го под лупа делонощно.
Защо искал да те ликвидира? Не знам. Може би е свързано с Христо. Разказа ли ми всичко? Мислиш, че знам убиеца на брат си и го крия. Има нещо нелогично. Първо те изпраща в Пирогов. Претърсва целият апартамент. Писмото изчезва. Опитват се да те убият. А ти не познаваш никого. Не си виждала картината. Познаваш ли? Не. Може ли да я запазя? Утре заминавам с цирка за Пловдив. Ако нямаш нищо против, Майя ще пътува с тебе. Вече свикнах. Един ден даже ще ми липсва. Ако някога открия нещо, което те интересува, ще питаш ли как и откъде го знам? Ако искаш наистина да ни помогнеш, не се опитвай да откриваш нищо.
Добър ден, хер Хофман. Заповядайте. Благодаря. Да ви запазя ли маса? Да, но по-далеч от певицата. Извинете за безпокойството. Господинът, който влезе, не беше ли... Хофман. Бруно Хофман. Да, така и предполагах. Искам да му се обадя. Стар познат, но малко особняк. 102-ра стая. Не, не искам да го изненадам на неговата възраст. Хер Хофман, имам малка и приятна изненада за вас. Посещение, една дама. Наташа Богданова. Наташа Богданова. Здравей, Тони. Няма ли да ме поканиш? Имам няколко причини да те предам. И само две. Да не го направя. Колко ще ми струва? Паспорт и самолетен билет. Ето снимката. Разбрах първата причина. Каква е втората? Ще я научиш. Ще я научиш скоро.